Заповядайте, господин Кърджалиев. Уважаема госпожо Председател, уважаеми господин Главчев, уважаеми госпожи и господа! Изразяваме остър протест и обръщаме внимание на господин Главчев, че преди малко най-малкото, което можеше да направи, е да направи поне забележка на преждеговорившия. Уважаеми госпожи и господа, когато става дума за тези теми, а именно за идентичност, език, винаги пристъпвам към тази трибуна с определена доза срам, с угнетение, но също така и притеснително е всичко, което се казва с предразсъдъци, с предубеждения, с иронични забележки, дори и с подигравателен тон. Остро възразяваме срещу този тон на Народното събрание. Нещо повече, когато говорим на тези теми, а те са изконни, сакрални теми, Вие искате да ни внушите, че сме в вражеска среда. Това е недопустимо. А по отношение на начина на говорене на предизборна кампания, да направим експеримент. Позволете ни да сезираме Конституционния съд и нека той да се произнесе. Или пък имайте в предвид делата в Европейския съд по правата на човека. Защо само в Грузия е забранено агитирането на чужд език по време на предизборна кампания? Уважаеми госпожи и господа, уважаеми хора, всеки човек има свой мироглед, свое светоусещане. Когато той се стесни, когато се фокусира, той казва: това е моята гледна точка. Колкото по-тесен е базовия мироглед, толкова по-лесно се създава базова гледна точка. Аз ви призовавам да сте с по-широко светоусещане, призовавам ви да сте по-мъдри, призовавам ви да зачитате на всеки един гражданин на Република България идентичността и светоусещането. Никой не може да ме изгони от Република България, мен, независимо как се казва той, независимо как се казвам аз. Благодаря. Благодаря ви, господин Кърджалиев. Имам възможност в рамките на 2 минути да отговоря